памет. Време вече да обявим и втората свободна серия за клас над 1600 кубика. Стартов номер 55 Румен Костадинов, търговище авто 2001, автомобил Форд. Стартов номер 59 Димитър Витков, състезател на Ефоник Транс Силистра, автомобил Мазерати. И стартов номер 71 Любен Станчев, състезател на Ефоник Транс, автомобил Ауди. Плотна тренировка, съдиите, отново изпълнение.